бяхме в футбол. О! Понеделник. Да, и в ута. Окей. Ей, Кирчо, реално имаш ли видео написано? Да, има. Имах, ама го изтрих, брат, защото... Хакер, хакер. Но просто нямам клип, просто не клипвам Я неща. конфесвай в General, я бързо, я конфесвай. Я къси признай, че съм хакер. Sorry guys, хакнах всичко. Подкупвах ли с модовете. Я конфесвай, отиде да конфесвай в General. Виж как умре, бат ти слагал, я конфесвай. My bad. Опа. Без да исках, цъкнах бот, не знаех какво прави. Гайс, мислех, че бот просто спамва повече ботове в лобито ми в Fortnite, гайс, ай своя. Мислех, той просто мислеше, че от копчето мод се свалят модове за Майнкрафт. My god. Не бе, брат, защо си upside down shift килчо, брат? Аз го знам този скип, ама защо, брат? Мен ми беше инкън. Ват, така го правя, буквално така ми е по-лесно. Това най-добрият плеер не би го хакнал като тебе, Данчо. Той не би правил такива работи. Той не би правил такива скипове. Той не би скипвал грин орбовете на фейлиър, брат. Ти какво си преиграш, брат? Ти имаш някакво лесно, нали, Мартинчо казва по-рано, брат, 56-100 някакво фри рънче, брат. Той има 38-100, той е шефа. Шефа на Кенефа, брат. Искам да му се извиниш лично, ясно ли ти е? Това е такъв материал за Зодиак видеото. Как хакнаха Дана този хак на гуни? Дева, брат! Сашко, знаеш ли, че Данчо мисли чата, но то си е хак да го скапа, значи ти го мислиш вече. Кали? А означава, че... Да, вярно! My God! Мерси, my God! Имам хардъс на България. Айде, нашата е син! Добре, че ми каза Данчо, брат. Аз си мислех, че съм слаб, но той проговори и вече се чувствам чут, брат. Разбираш ли? Чувствам се, че и джендъра вече си знам. Чувствам се, че и Ама той не си го знае. Тръмп вече не подкрепям. Я напиши и вече, че мразиш Тръмп, защото така Данчо ме гледа. Напиши. Отворих си третото око от Данчо. Утре отивам на гилотина, ама не да си режа главата, а пишка. Това е брат, той е Васил Левски, брат. Те ще пишат, какво му е второто име? Данчо Левски, брат. Това е. Данчо Левски. Данчо Ботев, брат. Това е. Данчо Ботев. Данчо Варгов, брат. Апостола на свободата. Брат, Данчо Шкена, да, той е на свободата, той е на проституция. Апостола на GD, брат. Брат, апостола на 38-100 на Зодиак, брат. Апостола на прогреса, брат. Прогрес Мърчант. Апостола ни е прогрес Мърчант, брат. Хайде стига, трябва да се апостола на липсва ми видеото. Един мой приятел почина на 87 на Frozen Cave. Данчо не би починал там. Данчо е най-добрият плеер, брат, какво говори? Брат, с факта, че каза това изречение. Факта, че си в един сървър в момента с Данчо, трябва да си благодарен. Разбираш, тя неговата транс аура до такъв ти в момента си направил 60 на Зодиак, само защото черпиш от величествената сила на Данчо. Това не е твой скил, брат. Това е скил Данчо на до вчера не беше ли извън сцена? Не, брат, той се променил overnight. Брат, аз съм лоук вече, Брат, вече не си знаеш джендъра и мразим Тръмп, Yes, айде! Ей, не ме прекъсвайте, транспикинг, не ме прекъсвайте. Аз вече не си правя хляб от брашното. Аз просто си стъпвам прахта в устата и оставам слюнката ми натурално да го направи на фъкинг храна. Защото така ядат истинските трансове. Вие какво знаете? Кой те научи, Данчо и Арготе? Да не би да имате 38-100 на Зодиак, а? Да. Сашо, Да, кажи. ако направиш Халк Туа в Тиган, ще направиш ли ни мекици, брат? Брат, аз ще направя Хок Туа на пишка, защото вече съм транс и съм лесбион, брат. Айде. Брат, къде ми е транс аворда, брат? Къде ми е Грами Award за not acting my gender? Виж, брат, ти много смешен, с това 56 на Зодиак, аз... Нали ме разбира, Марто, нали ме разбираш. Буквално единствения във fucking войскова, който няма 38-100 кирчо, бе си смешно. Брат, бах слабия съм, отивам да направя 38-100. Аз го споделям аурата на своя господар Данчо, което означава, че basically го имам. Техникли имам 38-100 в
трирано с 50 дета. Техник ли е същото като 1400? Мартине, Деф Мун в 3 умирания. Брат, имам Future брат, Punk 3 дета. аз те ладнапвам, защото имам Dead Moon с 7 умирания и 3 четвърти умирането, basically не съм умрял, така че не го броим, брат. В смисъл, basically съм уминал. Брат, имам 100% нокни пашкареси на Bloodbath, така че съм уминал. Вие не знаете тайния ми хардес, брат. Атанатос 2. Брат, аз като отключих транс умението и вече игра нивата в четвъртото измерение, брат. Добре, ама разбрали си пол. Така си помисли. Брат, пола ми е пола. Какво е пол? Пол не е ли? Каяс. Yes, I'm Sashko. And I Kayas, want to play. hello, Yes, I'm hi. Sashko, and I have Zodiac in 50 rounds. And I have Acheron in 17 rounds. And I like to grow. Yay. Ама Данчо не харесва. Oh yes, my bad. I actually like to groom other lesbian trans man thingies. Something. Да. Ако не беше Данчо, нас нямаше да ни има на този свят, замислете се. Да, Ниса, вече, всяка една минута да се подсещаме кой е нашия най-добър български плеер, за това всяка минута да изповядваме религия, молитва и да казваме кой е най-добър плеер. Така че, айде минута мълчание, първо да кажа ритуала и така. Ой, велики Данчо, наши спаситело, ой, най-добрият български плеер, прогресорът на Зодиак, най-добрият номер... чакай бе, аз съм на отворен прозорец, фак. Съседите ме мислят за някакъв луд, специално ще ми викнат полиция 100%. Брат, Антрум не работи. Твърде много се майн блоква. Брат, получи! Опа. Опа. Изплъзна ми се пръста от сайото! На тавана. Къде? Брат, някой да го спич бъбълне това. Изплъзна ми се пръста от сайото! Изплъзна ми се пръста от сайото, брат! Супер, брат. Къде умря? Да виж! Брат, аз не съм умирал така. Брат! Не. Кирилката? Това го скриншотвам, what the fuck? Какво ме каза? Не можеш да съм убийство. Ти умили ме? Аз се не. Не. Хайди. Грешен. Ама не разбирам как работи Тантрум. О, wait. То не работи. Брат, как ще умирам на яко? Да ме направят на факен консерва, ако умра там още веднъж. Не трябваше да съм жив. Браво. Фак, брат, как ще почина там? Фукна пола! Брат, фукнах болтика. Мъче, сгледам ще... Аре, фейлир атемпт! Ус! Ус, бе! Добре. Нюбес. Фак! Майка ти! Как ще почина там? Къде? Не.
Брат! Къде починах? What the fuck? What the fuck? What the hell was that, Kiri? What the fuck? I've been watching since 40. Okay, the video game. The menus are kind of like gross. No fucking way! To 100? What the fuck? What? That to 100. Oh my To 100 on Zodiac. Dude, what? Let's fucking go. What was that? Insane. And then It's the hottest I box. passed 94 and then I'm like, wait, what? I beat Zodiac backwards. Bro. My first attempt from 0 was 39. I beat Zodiac backwards. My god. Almost wake Fuck up off! even though you've been awake the entire time. What the fuck? Impossible. Bro, what is happening? Stop being like, oh, no. Afi, guess what? No. Bad boy. No. Nothing. 75! 75! Wait, what? 75. I got 75! Finally, bro! Finally! Holy shit, bro. What the fuck? Ще минавам Jupiter, my favorite. Това е силно. По-интересно ниво от The Golden. Това не е вярно. Сигурен ли си? Да. Golden е fucking мътно, а Jupiter my favorite. Има различен геймплей от... Sleep Medicine Demon, брат. Jupiter my favorite е Sleep Medicine Demon, брат. Брат, Jupiter my favorite е топ 1 LGBTQ Данчо Транс плюс Demon. Отде го извади това, бе, брат? Извадих си го от Gender Generation апа. Gender Generation Up. Ева, и ли си в това? What do you mean? Аз съм в този ап. Ти не слагнах си gender. В смисъл, не говоря gender като gender, нали? Говоря gender като... like, самия gender, no? Не. Ще ти излижат ташаците. Какво? Поръчвам си 3 пици на тройно по-малко цена, ебал си. Капитан Влади Адио. Отид... Найс ран, Кирчо. Я ще пишка, брат. Абе, Стефане. Трети опит с 0 направих 58 на Зодиак. Минало. Пита какво четява, защото той чете и му било интересно, но беше прекалено шай. Nice. Let's go. I think they're in the best. Oh my god! No! Не, бе, брат! Защо? 41, kill yourself, man! Come on, dude! I'm just gonna spam special on Why is it only when I play from 0 that I die to shock, man? When I play from the drop, I never die to shock.
This level was actually just freaking playing with me, dude. Why? When am I gonna beat this level, dude? I'm tired of playing this level. Oh no, I just want to leave. Okay, see ya. Yeah. Is there anyone else in this beast other than us, dude, that's being quiet? Fuck you! Fuck you! I fucking beat it! I beat Zodiac! Finally, bro! Holy shit! Oh my god, this level sucks! Fuck you, failure! Fuck you! Oh my god, finally, man! Oh, thank god I fluked NLEX! Oh my god! How did you fluke NLEX? Because it's canon, dude, I always pass NLEX! Oh my god! I'm so happy I fucking beat this level. Yes, dude. Oh my god, I knew it. When I passed 94, I knew it was over, dude. I knew it was over. Oh my god. Dang, what the fuck?